Предложението ми днес е за пълнени домати с яйца и сирене. Вижте как става. Избирате по-едри домати и отрязвате основата. Отрязвате и капачето. След това трябва да се издълбае вътрешността. Издълбаната вътрешност използвам за салата. Всеки домат се поръсва с малко сол. За да бъде по-красиво, половин чушка режа на пръчици. После ще видите защо. Нарязвам на дребно зелената прясна чушка и слагам при сиренето, заедно с червен пипер, може и лют. Всеки домат поливам с малко зехтин или олио. Пълня с смес от сирене и слагам по едно яйце. Ето виждате как слагам и зелените пръчици чушка. Поливам с малко зехтин и пека на 180 градуса за 20 минути в предварително затоплена фурна. И вижте как изглежда. Добър апетит!